И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Fortnite и в днешния епизод ще си купим нов скин, който е от вчера, за вашите от вчера, защото аз го снимам веднага след другия клип, който беше като информативен. Ако искате да си закупите гейминг периферия от сайта на Rocket, може да използвате промокода ми Бомба за 10% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. Влизаме в item shop-а и, както ви казах в миналия клип, този скин ме кефи като цяло и затова мисля да се го взема. Отново напомня за хората, които все още не знаят, като си купувате някакви скинове, може да ме подкрепите на support a creator, като ми напишете ника в играта youtube-mitkobombata, кликате accept и после като си купувате някакви работи, така ми помагате и на мен. Сега, какво за този скин? Виждате Reactive Transform by Dealing Damage. Т.е. като поемете damage или като нанесете damage на друг, се активира това нещо с нещо като огън, не знам как се нарича, но не се обяснява много да го вземем. Dead Fire. Така. Само че няма да мога, за съжаление, да вземем кирката, това, защото и кирката е много готин, виждате. Но не можем. Сега, раницата я махаме, слагаме си крилата. Тук виждам отдолу има нещо, явно не знам. О, много е тъмно, бе. Какво става? Чакай малко. Защо е така тъмно, не знам. Интересно. Окей, нека да видим в геймплей какво представлява. А защо е тъмно, бе? Забелязваш ли? Митко Fortnite Mats. Да, бе, виж. Виж люди, има и мъгла, смисъл. Да. Забелязах го и аз това. Къде падам? Тук. А ти до сега бро ли си мол в сърта? От, какво беше това? Се те раутия. Чули? Да, това са от новите монстри в играта. А, да, виждам ги, да. В смисъл, много съм бритаване, нали? What? Какво? О, виж къде е излязло такова, като бомба. А, тук има хора, май. Чакай, ме. А, върху съм. Ти ли го стрелна? Да. Ма чакай аз, какво прави това сега? Вау. А това е Infinity такова. Infinity ли? Да. Мисъл, 7 има такова и след това трябва да го презаредиш. Добре. Ето има някакви дробилици. Това кросбол нищо не прави, човек. Ами такова, не съм назад. Смисъл да ето, ето, ето. Ето, появиха се. А! Добре, а ето има ни. Има ти бия тежко демки. Дотък не взиш тогол! What? Да. Уи, къпета мога... Люде, Митко, дай ние в момента тук си грайдим. Те дропват и легендарни работи. А така, Митко, усещам грайда. А, виж, аз светя. Видиш ли? Къде? О! О, някой дроп... Мисли, какво мисли, като спинчна дропа. О, мините. Сега. Я, продължи. Ух! Чуя си, скипка за съзна. Тук има епик кросбол. Аз с клуб бях преди малко. Айде! Спрях. What? What? О, аз имам 500 пик, не знам за тебе. Connection timeout. А, тук има асалт, такова. Мале, ти забива... С заглушител, да. Мале, 200 пинг. Той и аз, нали, да не повярва, човек. Ма защо се занимаваме с тях? Не знам. На мен е забавно. Чек! Лафт! Ми, Митко, това не е хубаво, това не е хипни с разкяшто.
Али шилда ми се такова? Възстановява? Как? А, сигурно тук, защото нали... Айде пак. Конечен тайм аут. Какво става, бе? Се мисъдвате. Митко, ти отиваш мета към Wailing Pools. Аз? Да. Как бе? Аз съм спрял на едно място. Еми, забей да отиваш, аз на къде отивам? Към Риски. Аз? Да, само че надолу. Е, добре, на акцион зона. В смисъл, бай, ти каже време от зона. Не, не отиваш зона. Идва зоната. Ти си извън зоната. Не, ще стига, бе. Айде, вече си извън зоната. Гига. Еми, джи ти. Ама не ти взима демидж, което е по-чудно. Окей, в смисъл съм бе, сега не трябва да спря. Вау, бордера спря. Еми аз ще чакам пък. Е, аз ще чакам, може да бием. Ха, всички далеко ги ние да останем. И сега се представя, изведнъж Виктор да е доял. Бе, как може един от най-големи цъпдейки в Fortnite? Айде, изкарам. Айде. Може ли кажа, не е сигурно? А, Митко, пия след и съм близко, и съм горе, да близко. Те, да, те ли си веда? А, къде е партньорката му? Бривкот. Бривкатът си. О, Митко, изглежда мега аски на пайда, бай. О, чък! Ако трябва. Идват. О, доцелен за клиц. Айде! Айде, пак ли бе, човек? Смисъл, получа, от началото става мега добре всичко. Направо, те са му отказват. Набивах му бас в главите. Пък аз го оцелих веднъж с помпа направо. Та, идва до мене, вот. Това е интересно. Да, идва до мене. Подминавам, не? А, да, аз го виждам, Витко, Витко. Витко идва. Да го използваме. У! Летя? Летиш? Да, хвърлих такова. Кой ме стрелна, ти ли? Не. Чупи го и какво става? Да. А, тук стана по-светло, е. What? Стана по-светло. По-светло? Де знам. Ами стана ден, смисъл погледни на дед. Ако не виждаш. Да. Хора. А, пиеш ли това? А, отгравния е минус, бая. Нокнат. Ще му да убий сега, знаеш? Виж го, че! Чек, на дошите му безкрайни, е? Какво? Ами на дошите му беше безкрайни. Тоест не се аз го дадах за 50 хи. Човек? Не, човек. О, писна ми бе, човек. А! Ех, майко!
Ух, майко. Висока, беше шанса. Какво е това, бе? Изрод! Окей, какво е? Чакай, митко, това нещо може ти даде нещо много яко. Убий го. Ще убия. На колко е? Пак такова. Че, тък му да видим какво ще е си дропни този грамадник. Какво може да идва, че вече си? О! Видя ли? Питко, уби го! О! Ооо! Добре, Митко, кажи колко материал ти е дал. Колко материал? Хеви снайпер, what? И пак бъгна. Оф! Кмета, дойди съм по-бесен от тебе. Ама отиваш към зоната. Ама аз не мърда момента, то ще ме ролбакнем. Интересна игра. Нищо не стана. Нещо случи на лобито между другото? Ами аз скочих, маркирал съм къде. Къде? Точно под тебе, ще ходим на басейн. Къде си маркирал? Да. Не видиш ли? Видях. Сори. Митко, тук обикновено скачат такива нови играчи. Що? Кого ги привлича тук, че скача тук? Еми, защото е малко място за... Айде. Това е стетък, не ми си играе. Чакай.